С реализирането на централизирания електронен прием в първи клас ще се улесни цялостната процедура по кандидатстване, класиране и записване на децата в първи клас и ще се постигне уеднаквяване на процеса по приема във всички училища на територията на Разград. Докладната записка представи заместник кмета Добрин Добрев. На вашето внимание е разработена от община Разград проектна наредба за електронен прием в първи клас в общинските училища на територията на град Разград. Тя е плотна стремежа на община Разград към развитието на и предоставянето на нови електронни услуги на гражданите на общината. При изработването на проекта на наредба за електронен прием в първи клас от общинските училища на територията на град Разград е следван принципът за изграждане и внедряване на програмни продукти, свързани с въвеждането на информационни и комуникационни технологии. Програмният продукт електронен прием в първи клас е разработен от информационно обслужване и е предназначен за автоматизирано, централизирано класиране в първи клас в училищата в град Разград. Електронната система отговаря на изискванията на наредба 10 от 1 септември 2016 година за организацията на дейности в училищното образование и адаптирана към критериите за прием в първи клас на община Разград. Наредбата беше подложена на обществено обсъждане на официалната интернет страница на община Разград. Чрез предоставянето на новата електронна услуга ще се постигне по-добра информираност на гражданите на общината и ще се намали тяхната административна тежест при подаването на заявления за кандидатстване. Докладната записка ще бъде разгледана и гласувана окончателно на предстоящото на 25 октомври заседание на Общинския съвет.